Здравейте! Днес в този подкаст ще покажа как се сменя батерията на часовник Suunto D4F. Виждате се, батерията съвсем умря, даваше дълго време, че е на изчерпване, но в крайна сметка спря. Това е такъв компютърен водолазен часовник, с който гмуркам, тъй като практикувам такова свободно гмуркане или фридайвинг. И смяната на една такава батерия с рингчето, O-ring, има един пръстен, който е вътре, струва около една пета от цената на самия часовник. Значи, ако часовник струва 500 лева, смяната струва 100. Докато батерията комплект, който се продава в интернет с батерия с рингче, струва 10 пъти по-малко, т.е. струва 20 лева или нещо такова. Така че ако много често гмуркате и се налага често да сменяте батерията, може да си го правите сами. Докато е в гаранция часовника, не ви препоръчвам да го правите, защото ще му отпадне гаранцията. Трябва да ходите само в авторизирани сервизи. Ето часовника D4F Suunto. Тук най-отдолу пише каква батерия трябва да се смени. Ще ви трябва една отверка, която е еврейска звезда. Да, необикновена отверка не може. Ще ви трябва също така и някакъв силиконова смазка. Сега ще приближа, за да покажа самия процес на смяна на батерията. Самият часовник има две такива винчета, които трябва да се развият с тази звезда. Трябва да вземете точно размера, който трябва, да не е по-голям или по-малък, за да не съсипете резбата. Тук от тази страна има една точица, която оказва, обикновено на някои часовници тук има точка, и която оказва, след като разглобите и случайно да не обърнете капачката обратно. В нашия случай, при мен, такава точка от тук на капака липсва, затова буквичката D трябва да е към тази точица. И сега ще развием тези винчета. Капака е с пружинка, така че трябва да го натискате докато развивате или завивате. И започвам да развивам. Преди това, ето тук най-отдолу с едни много ситни буквички, трудно се забелязва, пише какъв е вида на батерията. Батерията е CR2450. Някъде се среща CR2450N. Така, започвам да развивам. Отвивам първото винче и внимаваме да не загубим винчетата. И след което отвивам следващото винче. Повече внимание трябва да се обръща при завиването, да не съсипеме резбата на винчетата. След което, ето тук леко повдигаме отдолу. Ще взема една по-плоска отверка, да не съсипа часовник, да не се отдраска. Повдигаме ето така от тук. И сваляме капачката. Ето я старата батерия, взимаме и слагаме новата. При това положение трябва да затворим вече самия часовник. Преди да го затваряме, ето тук се намира този
гумен ринг, който се продава в комплект с батерията. Трябва да се извади много внимателно, така съвсем лекичко. Трябва да отвъркате да не е много остро, да не нараните самото рингче. И ако на всеки 2 години трябва този ринг да бъде сменян, защото остарява и след което вече може да пропусне вода. Ще взема малко силиконова смазка и ще намажа обилно ринга. Така, това е още един вид предпазване от навлизане на вода. Трябва хубаво да се смаже и да се постави отново ринга в този жилет. Внимателно с пръсти просто се натиска и той автоматично си влиза. Може да смажем малко отвън, като внимаваме да не прекаляваме и ако сме много омазали, трябва да изтриеме, за да не влиза в самия часовник смазката. След което казах, че трябва да съвпадне тази пъпчица тук с буквичката D. И да сложа внимателно, така че да съвпадне и да влезе много внимателно. Трябва да влезе плътно ринга, да не го прекъснете. След като сложите ринга, трябва да натискате и държите капака, защото той пружинира и няма да може да се затвори правилно. Сега идва трудната част, да сложите винчетата правилно и да ги завиете. Трябва първо да завивате много лекичко, докато съвпадне резбата и след това да дозавиете. Първо затягаме едното винче, но не силно, просто само да държи, след което другото, и когато двете ги затегна достатъчно добре, тогава ще ги затегна с по-голяма сила. Така, и това вече е към края. Връщам се на първото. Тук каишки пречат, това, но стягаме. И оглеждаме дали сме го правилно затворили. Ето, вече часовника изгря. Може да видим дали влиза в dive режим. Влиза battery lock. Всичко е настроено както трябва. Сега остава да настроя дати тук часове и съм готов. Така, свършихме с ремонта на часовника. Това беше смяната на батерията. По този начин се извършва. Пак повтарям, ако ви е в гаранция, го носете в оторизиран сервис.
да ви го сменят, защото ще ви отпадне гаранцията. Там го проверяват с една машина, която да проверява дали е достатъчно херметичен, дали издържа на налягането. Ако гумурката е много големи дълбочини, е хубаво пак там да ви го сменят, защото ще ви дадат гаранция и няма да ви влезе вода, няма да протече. Това беше всичко от мен. Чао!